Аля чикас и чикас, аз съм Диляна Лопес, добре дошли в каналът ми. Живея в Испания и ви разказвам и показвам какъв е животът тук. В днешното видео ще ви покажа какви подаръци получих за Коледа. По-точно не са за Коледа, те са за 6 януари. В видеото ето тук отгоре обяснявам защо в Испания подаръците се разменят на 6 януари. Това ще бъде и последното видео от поредицата ми за Коледа и Нова година в Испания. Подаръците са разнообразни. Има дрехи, аксесуари и неща за дома. Ако искате да разберете какво подаряват хората в Испания или имате нужда от идея за подарък на някого, смятам, че видеото ще ви бъде полезно. Като цяло, ако имате интерес от живота в Испания, искам да ви напомня да се абонирате за каналът ми с камбанка, за да не изпуснете никой от следващите видеа. Да започваме! Първият подарък е най-специален, просто защото е персонализиран. Това е една ръчно изработена дървена кутия от Gabriel Woodcraft. За първи път ще рекламирам и в моят канал, не спонсорирано, разбира се. Gabriel Woodcraft правят най-различни мебели и неща от дърво. Правят маси, уникални маси, правят скринове, гардероби, легалца и така нататък. Ще оставя линк в описанието към техният Facebook. И също така правят много неща за украса и декорация. И ако имате някакъв продукт от Gabriel Woodcraft, със сигурност ще бъде само единствен на света. Ще прикача няколко снимки тук около мен. В моят случай, както виждате, тук отпред има В и Д. Моят приятел е Виктор, аз съм Диляна. Отгоре има един много хубав цветен детайл, като цветенце. Ако завъртя отзад кутията, виждате печатана Gabriel Woodcraft, Made in Spain. Ако обаче отворя кутията, тук има едни връхчици, в които може да си прекачите снимки или някакви любими цитати. А вътре, просто за празника, са ни сложили две бутилки бяло вино с бомбони. Сега ще ви покажа бялото вино. И всъщност Gabriel Woodcraft е чичото на моя приятел, негова е фирмата и в свободното си време той прави тези красиви неща. Аз просто съм изумена и с радост го рекламирам, където имам възможност. Така че ако имате нужда от нещо уникално за подарък на някого, знам, че голяма част от хората, които ме гледат, се намират в Испания. Препоръчвам ви да се свържете с Gabriel Woodcraft и да си поръчате нещо, което ще бъде специално и уникално, единствено по рода си в света. Следващите два подаръка са от Bimba и Lola. Всички бяха много очудени, че аз не съм чувала за марката Bimba и Lola. Оказва се, че това е известна испанска марка. За аксесуари имат обувки, имат дрехи, шалове и така нататък. Нямат магазин в България, но пък има онлайн доставка от техния официален магазин, така че ще оставя линк в описанието, ако имате интерес да разгледате какво предлагат. И това, което имам от тях е този шал. И за първи път имам шал от чиста куприна. 100% куприна. Просто когато го сложих около врата си, беше като никога преди не съм чувствала нещо толкова меко. Уникален. Пъстър, шарен. Повечето неща в Испания са шарени. То хората обичат много цветовете. И сега ще ви го разгъна, за да ви покажа. Ако се вгледате в самата шарка, на нея пише Bimba и Lola. Ако не се вижда, ще прикача допълнително снимка. Ето тук е Bimba и Lola. Много красив шал, ще си го нося с голямо удоволствие. Следващият подарък, който имам от същата марка, е една малка спортна черна чантичка. Дръжката тук е интересна и трябва да ви я покажа. Ето, тя е дебела и понеже цветовете на камерата не са реални, на моята камера поне не са реални, трябва да ви кажа, че това тук е розово, цикламено розово. Самата чанта има златни детайли, което за мен е супер, защото аз ги предпочитам пред сребърните. Тук е изписано с златни букви марката. Отпред има едно джобче, отстрани има две малки джобчета. Сега ще я видим отвътре. Отвътре, както знаете, има по едно скрито джобче във всяка чанта. На него е зашито също марката. И
смятам, че тази чанта ще бъде перфектна за всеки ден. Ще събере ключове, портмоне, телефон и ще си я носи определено. Следващия подарък също е чанта. Това е чанта на Gloria Ortiz. Това е хубава, качествена и скъпа испанска марка и идва в отделна торбичка. Аз съм забелязала, че повечето качествени чанти идват в подобни торбички, в които после може да се съхраняват. Цветът е розов, нещо като пепел от рози, може би е малко по-тъмно. Отново е с златни детайли, което на мене ми допада. По-официална е тази чанта и тук аз съм ви казвала, че подаръците в Испания идват с касова бележка, така че може да видите, че има касова бележка на нея. На тази касова бележка, разбира се, не пише цената. Сега ще ви покажа какво пише. Тя се използва само ако решите да си смените подаръка, да можете да отидете с нея в магазина. Сега ще отворя чантата. Вътре има дълга дръжка, разбира се. И вътре по-мекичка, отколкото очаквах. Не е толкова твърда. По-мекичка, но все пак си запазва формата. Не знам дали ще можете да я видите отвътре. Има две джобчета. Едното е с цип, другото е без цип. Дано да имам поводи да си я нося. Следващото е едно бижу, което получих. Единственото бижу, но пък за това страшно много ми харесва в ето тази кутийка, която може да се рециклира. Това е нещо като дърво, а вътрешната част е картонена. Фирмата е Sansaro, sansaroshop.com. Ето тук се вижда. Ще оставя линк отдолу в описанието. Също е испанска фирма. А отпред пише Shine like gold, sparkle like silver. Това е едно колие. Много нежно колие с звездички. Много го харесвам. Колко са звездичките? 2, 4, 6, 7 звездички. Малко по-късно ще го видите сложена на мен. Аз много го харесвам. Просто това е моят личен фаворит тази година. Сега следват три блузи в цветове, които нямам в гардероба си. Хората се постарали. Те ми казаха, че са помислили да ми вземат такива цветове, които знаят, че аз нямам. Те са в зелено, синьо и бежево с кафяво. Това е първата блуза на марката Only в M размер. Тя е в по-тъмно бежево, светло бежево, кафяво и има златни детайли по нея. Стои много добре. На мен много ми харесва. Отивам да я сложа и да ви я покажа. Следващата блуза е в синьо на марката Pull & Bear. Това е марка, която има навсякъде в Европа. Знаете, на самия етикет обаче пише Pacific Republic, което аз се постарах да разбера какво е и се оказа, че това е, поне в техния уебсайт пише, Our Youngest Self-Inspired Line. Отново е в размер M. И тук на етикета пише Tag Us. Ако се снимам за Instagram с тази блуза, със сигурност ще тагна Pull & Bear. Ето как изглежда. Пред, отзад, тук отстрани има един метален детайл, на който пише Pacific Republic. Вижте как ми стои. Последната блуза е зелена на марката Sfera Basic. Отново е в M размер. Това е моят размер. И тази марка, много бюджетна марка, но за съжаление я няма в България. Отивам да я премеря. Следващият ми подарък са едни много сладки пантовки от магазинът Women's Secret. Те са в зелено, на сърчица, в сребристо, бяло и червено. И тук отдолу
Вижте как Мики и Мини се целуват. Това е от поредицата на Дисни. Ето, тук се вижда етикета на Дисни. Отзад на самите подметки пише WS, което е за Women's Secret и размерът е L. Дори не знаех, че пантовките могат да бъдат размер L. И от същата поредица, от същия магазин, имам и една пижама, която е с Мини. Отново в зелено. Отпред пише Support Your Local Girl Gang в размер... Това е в размер S. Това е горнището. Долнището на пижамата е на червени сърчица. Ще го облеча да ви покажа. Преди да облеча пижамата, не ми беше направило впечатление тази червена панделка отпред на горнището. С нея може да се регулира ширината по-свободно или по-тясно, на кой както му е удобно. Следва едно портмоне, черно портмоне, което си няма марка, не знам от коя фирма е. Може и да има етикет, просто да съм го махнала, като съм го разопаковала. Но искам да ви го покажа, защото е много цветно вътре. Това е едната страна. И това е другата страна. Тук може да се слагат много карти, банкови карти, лични документи и така нататък. Посредата е с цип и има просто едно допълнително джобче за пари. Няма обаче, поне не виждам, няма никъде отделение за стотинки. Значи това трябва да е и за банкноти, и за стотинки в такъв случай. И в самото портмоне, поне на мен това, което ми направи впечатление, че нямах вътре парички. Знаете, че ние в България трябва да си оставим вътре поне няколко стотинки. И ми беше неудобно да поискам. Все пак хората да ми подаряват портмоне. Не мога да им кажа, ама ние в България портмоне празно не даваме. Но те пък имат други поверия. Едното е, че не трябва да се подаряват обувки на лош късмете. И другото е всъщност и този подарък, който получих. Това е чадър. Но не ми разрешават да го отворя. Поне не ми разрешават да го отворя вътре. Така че ще прекача снимка, ще видите с отворения чадър навънка. Защото ако се отвори чадър вътре в стаята, в къщата, това е било на лош късмет. И не искам, нали, да не ме виждат, че го правя. Той е на цветчета. Зелени, розови, бели. Дръжката е пластмасова. Тя е в кафяво, изглежда като кожена, на мен много ми харесва. Аз отдавна не съм имала такъв чадър, имала съм в Лондон, но се щупи. Надявам се този да е качествен и да ми изкара дълги години. Останаха два подаръка. Първият е несесер с продукти на DAF. Продуктите са в големи разфасовки, защото е доста тежък. А самият несесер е в бяло с златисто и на мен много ми харесва, красив е. Сега ще ви покажа какво има вътре. Това е душ гел 500 мл. Крем за тяло 400 мл. Сапун. Roll on 50 мл. И това е крем за тяло 75 мл. Последният подарък е общ за мен и моят приятел и смятам, че е много добра идея за подарък за двойка. Това е едно одеялце в синьо и бяло. Марката е Трамас. Не съм я чувала до сега. И смятам, че вечер, докато гледаме някой филм, това одеялце ще ни влезе в употреба. Това е всичко от днешното видео. Надявам се, че ви е било интересно, забавно, полезно, ако сте търсили идея за подарък на някого. Може да ми оставите коментар, кой подарък най-много ви е харесал. Също така искам да ви напомня да се абонирате за каналът ни с камбанка, ако искате да виждате други подобни видеа. Благодаря ви, че ме гледахте. Целувки и до скоро!